Чудите ли се дали да си вземете куче? А искате ли да знаете плюсовете и минусите? Това видео е за вас. Получих няколко коментара, които са свързани с моето куче Арабела, което в момента търчи и души наоколо. Реших да направя такова видео, в което ви разказвам малко повече за нея като куче, но за да е малко по-полезно, също искам да подчертая плюсовете и минусите, ако се чудите дали в момента да си вземете куче, тъй като когато преди една година горе-долу, ето я нея, се чудих дали да си взема куче или не. Може би, ако имаше такова видео, би ми било полезно. И да започваме. Рибера, защото ми е много студено. Преди да продължим с видеото, обаче, ще ви подканя да се абонирате за моя канал, ако ви харесват подобни видеа и искате да разбирате още информация относно личностно развитие, лайфстайл и мода. Ще се радвам да се абонирате с камбанка, защото публикувам ново видео всяка седмица. И те първо предстоят много нови интересни неща преди новата година и с началото на нея. Няколко часа по-късно, всъщност вече съм тук и можем да си поговорим малко, като ще започна с лична история, за да разберете първоначално за това как въобще се стигна до това да гледам куче съвсем сама и малко повече за нея и след това ще преминем към плюсовете и към минусите, които съм сигурна, че ще бъдат полезни и със сигурност на хората, които се чудят дали да си вземат куче или не. Така, и започваме с това, че като дете винаги съм била много по-голям почитател на котките, винаги сме имали супер много котки в къщи, на двора. Имали сме и дворни кучета, обаче някак си привързвала съм се към тях, но не съм разбирала същината на това да си имаш куче в къщи, към което наистина да полагаш много грижи, което да ти дава много любов. И всъщност разбрах какво е това нещо преди 8 години, когато сестра ми купи първото кученце в семейството, Морис, който е чихуахуа. Тогава се влюбихме абсолютно всички в него, разбрахме колко е голяма разликата между това да имаш котка и да имаш куче. Не, че едното е лошо, а другото е по-хубаво или каквото е да било, просто двете неща са много различни, защото всички знаем как кучетата са много любвеобилни, много се разстават, много емоция ти дават, някакси така са по-игриви, повече ходене на разходки, позволяват повече неща да правиш заедно с тях, затова просто е различно. И така, след това дойде второто куче в семейството, което е син на Морис, малкия Анри, който съм го показвала също в видео. И аз тогава вече бях сигурна, че в момента, в който почна да живея сама, аз със сигурност ще искам куче, което да имам заедно с мен, което да ми е към компания, защото видях каква любов и как никога не си сам, когато имаш едно такова пухкаво и сладко същество в къщи. И всъщност Арабела е най-хубавото нещо, което съм манифестирала някога в живота си. Супер на майтап, буквално в Vision Board си за 2022 година бях поставила снимка на кавалер Кинг Чарлз. Винаги съм искала тази порода, винаги съм знала, че много ги харесвам. Бях измислила името на кучето още преди въобще да имам такова, преди да се знае кога ще имам куче. Просто бях сигурна, че искам да е женско, искам да е кавалер, който е много сладък и да се казва Арабела. И бих снимка на кавалерче, което в действителност прилича супер много на нея. На майтап във Vision Board си. Даже честно казвам, когато го слагах, бях така, се чудих, има ли смисъл въобще да го слагам? Знаех, че това е годината, в която ми предстои да се изнеса от вкъщи, да заживея сама. И така някакси натурално ми дойде да го сложа, но остана си просто така, не е било с някаква конкретна цел към този момент. И след това Вселената си знае работата. Аз съм сигурна, че това точно тя да се появи в живота ми си абсолютно вселенска работа, защото какво се случи? Единия ден бях много омъглушена, бяхме двете с сестра ми и тя ми каза: хайде да ходим някъде, защото си много отрепана, буквално така ми каза. И аз супер така натурално ми дойде, наистина не знам откъде, и казах: добре, хайде да отидем в Ринг Мол и да погледнем какви кученци има просто там. Като въобще не съм имала идея да си взимам куче, въобще не съм знала, че точно в този момент ще има такава порода куче. Просто си казах: хайде да отидем, така, за да ги разгледаме, защото са сладки кученцата, които обикновено са там, някак си така да ми поправят малко настроението. Отидохме, влезнахме в самия магазин, първо тръгнахме надясно, видяхме там едни много сладки френски булдочета
И в момента, в който погледнах наляво и я видях, и направо сърцето ми спря. Просто беше толкова сладка, толкова беше малка. Тя в момента си е така бая голямо парченце, но тогава беше една шепа кученце. Спомням си, че я изтеглиха и беше килограми 200. И беше толкова игрива, и толкова сладка, и толкова скачаше, и толкова искаше внимание. Влюбих се в нея и започна едно ходене всеки ден до този магазин. Едно чудене, едно маене. Сега как ще се справя с нея? Изнесвам се в момента сама. Все още съм в ремонт в жилището, в което ми предстои да се нанеса. Въобще не е сигурно как ще се справя с нея. Дали ще имам време да я обръщам, защото в началото е много важно, докато ги научиш на тоалетни навици, да си имаш малко повече време. Дали ще се справя, студентка съм, трябва да работя и така нататък. Бяха едни такива мисли и в един момент си казах, не, цялото това нещо е съдба. Тя е родена на 7 юли, аз съм родена на 8 юли. Имаше някакви такива отличителни белези по нея, по наследата, които някак си ги свързвам просто сантиментално с мен и начина, по който я открих, просто си казах, че това нещо е съдба и взимам я, пък какво ще да става, ще се оправя все някакси. И до ден днешен не съжалявам, защото това е съществото, което ми носи щастие всеки ден, любов всеки ден, радост, просто така само като я погледна, като си я погаля и ми става хубаво. И съм всъщност много щастлива и тоничко не съжалявам, че съм я взела. И след тази наша романтична история мога да ви споделя за нея, като смятам да ви избърза тук няколко кадри, че тя е много забавно куче. Има си моментите на лудост, в която изтерясва, върти в кръг, търчи, лае, дърпа някакви играчки, въобще е супер енергична. В същото време е и на моменти супер спокойна, както виждате в момента, ляга, заспива за секунди, няма никакъв проблем, примерно с пътуване и с подобни неща. Като цяло, когато трябва да е спокойна, може да е спокойна. Не се притеснявам да я взема с мен в някой ресторант или пък на някое такова място, на което кучето просто трябва да стои мирно и да не вдига шум и да не притеснява останалите, за което съм изключително щастлива и доволна, защото е буквално най-доброто от двата свята. Хем да е много забавна вкъщи и динамична, хем в същото време, когато трябва навън да е прилична. И също така естествено много, много сладка, позволява да й правиш абсолютно всичко, което искаш, което е супер, когато си имаш домашен любимец, да ти позволява да го тормозиш. И е много любвеобилна, дава изключително много любов. Естествено, аз съм нейния хюман главно, но също така супер много обича моите родители, сестра ми, приятеля ми, другите две кучета ги обожава. Така че е едно абсолютно така доста голямо вече парченце любов. И да преминем към същината на това видео. Ще започна с негативите, за да можем да завършим все пак видеото позитивно. И то всъщност то не негативите, по-скоро минусите, за които трябва да сте подготвени, когато си взимате кученце. На първо място, особено когато е бебе куче, трябва да знаете, че началото е трудно. Трудно е да ги научите на тоалетни навици най-вече. Това е най-сложната част. На мен с нея ми отне може би 2-3 месеца. По едно време се бях отчаяла. Мислех си, че никога няма да свърши това нещо и тя никога няма да се научи. И да знаете, че ви трябва много търпение. През този период трябва да имате свободно време или да имате човек, на който да разчитате, защото това, което трябва да се изкарва на всеки час, на всеки 2 часа, малко по малко да почнете да ги разреждате във времето, да си приготвите, че ще има много бели, които ще трябва да почистите, да си вдигнете всички килими, защото просто няма смисъл, защото кучето ви ще ходи всеки път на килима, когато реши да се изтърве вътре. Така че това са неща, за които задължително трябва да се подготвите, когато си взимате бебе кученце, защото тези неща са неизбежни, просто всеки един минава през това нещо. Едни кучета се учат по-бързо, други кучета се учат по-бавно. Например, кученцето на моите родители, мисля, че се научи за по-малко от месец. Както ви казах, с нея ми отне 3 месеца, така че и това, което съм се консултирала с ветеринари, с специалисти, всяко куче е много индивидуално и на всяко куче му отнема много време. Така че това е номер 1 нещо, което трябва да имате предвид. Номер 2, ако нямате хора, на които да разчитате, че може да го оставите за когато ви се налага някакво пътуване, почивка, някаква работа, която трябва да си свършите, просто кучето ви няма как да бъде с вас, примерно, говорим, да трябва да пренощувате някъде,
много е важно да имате някой, на който да можете да разчитате, иначе в противен случай или трябва да стигате до хотели за кучета, което не е най-доброто нещо, защото не отделят много време съответно на вашето животно. Вероятно животното ви ще бъде много стресирано на чуждо място, без човека, на който те разчитат най-много. Така че хотелите в повечето случаи, всички собственици на кучета знаят, че те са в крайен вариант, в вариант, в който няма просто на който да разчитате. Има така като спасение за варианта да наемете човек, който примерно да се грижи или да помолите някой ваш приятел, близък, но просто трябва да сте подготвени, че ви е нужен такъв човек, защото неизбежно ще се случи да трябва да го оставите заради нещо. Другия вариант, за да не ви се случва, е да трябва всяко едно пътуване да го съобразявате с това, че имате куче, като много зависи отново каква е породата, защото ако е над 8 кг, например, не може да лети в самолет в кабината, трябва да лети отзад при багажа, където обикновено е студено и много шумно. Също така, не всяка една авиокомпания превозва животни. Може да има за вашия полет да няма място за вашето животно, защото на полет мисля, че се разрешаваха в зависимост от авиокомпанията, но мисля, че май около 3 кучета на борда. Съответно има много неща, които трябва да съобразите. Не във всички хотели Airbnb позволяват достъпа на домашни любимци. Ако пътувате някъде в чужбина, трябва да съобразите това нещо с посещаване на музеи, на галерии, на такива места, на ресторанти. Освен това, макар че стават все по-либерални и все повече ресторанти, например, позволяват да влезеш с куче, стигато да е малко, да лежи в тебе, нали, да няма проблем, но ето отново в случай, че ви искате голяма порода кучета, предполагам, че това нещо съответно е още повече съобразяване, така че това са неща, които трябва да мислиш, защото те неизбежно ще дойдат в по-дългосрочен план, а пък взимането на домашен любимец не е нещо, което взимаш сега и можеш да го върнеш утре. Това е по линия малко като се едно си имаш дете и това създание зависи на 100% от теб, дали ще яде, дали ще пие вода, дали ще се разходи, дали какво ще прави той, като цяло зависи от теб, така че наистина е като едно дете, което обаче никога не пораства и не става самостоятелно. И това ме води до трета точка, че тъй като това същество зависи изцяло от вас, в много случаи това означава, че трябва да пренебрегнете собствените си желания. Например, не ми се излиза, когато навън е толкова студено, когато навън вали сняг, когато духа много силен вятър, обаче нямаш избор. Просто трябва да излезеш заради това същество, за да се разходи, за да си изпълни неговите си нужди и това е нещо, което ти приемаш на 100%. Много пъти и не ми се е ставало сутрин, не ми се е ставало през вечерта, защото когато се разболее и има стомашни проблеми, това означава, че излезете на всеки един час навън, за да може да съответно кученцето да си свърши нещата. И това е отричане на теб самия, защото няма такъв филм "Спи ми се, не ми се излиза, студено ми е, топло ми е", така нататък. Просто трябва да го свършиш заради него. Така че това е още едно нещо, което трябва да знаете. И последното, за което искам да ви споделя, номер 4, е, че трябва да сте финансово подготвени, за да имате домашен любимец. Защото на първо място, ако си взимате породисто куче от някакъв магазин или развъдник или каквото е да било, това си е поначална една сума, която в повечето случаи не е малка. Аз естествено окуражавам и осиновяването на кученца, просто в моят случай беше така, че исках конкретно тази порода, така се случи да се влюбя точно в това кученце и съответно осиновяване в случая не стоеше като вариант, но ако осиновите, това е едно много похвално действия от ваша страна, но освен за първоначалната инвестиция да го вземете, имате всеки месец храна, имате всеки месец хапчета за обезпаразитяване, каишки за бълхи, за кърлежи, освен нали, играчките, които взимате, леглото, нали, това са неща, които да кажем, че се случват еднократно, макар че то играчки, вие самите ще видите, че ще искате да му купувате просто, за да видите, че е щастливо и естествено трябва да се подменят, но освен това нещо, което въобще не е за подценяване, това са ветеринарите, защото неизбежно ще стигнете до ветеринар в някакъв момент. Било то за ваксина, било то защото кучето е болно, има някакъв проблем, който не знаете какъв е, няма как да не се стигне до там. Винаги ще имате нужда все по някое време от ветеринар и там ви казвам, че режат глави с цените.
защото в повечето случаи ви кара да направите много изследвания, защото кучето не може да ви каже какво точно му има, не може да ви каже какво точно го боли, може да е 3000 причини за един проблем. И съответно, докато изследвате всички тези неща, докато изчакате всички тези резултати, докато се консултирате, докато купите лекарства, потърсите различни специалисти, това са изключително много финанси в повечето случаи и това е нещо, за което трябва да сте подготвени, защото много често, честно ви казвам, е по-скъпо да лекувате куче, отколкото човек. Така че имайте едно на ум за тези неща. Я кажи здрасти. Последното нещо, за което ще си говорим, за позитивите, които въобще не са малко. Изключително забавно е да си имаш куче. Ама много е забавно. Те са луди, те са щури в повечето случаи. Те тичат, те си играят, те са жизнерадостни. И просто това е толкова готино да ги гледаш просто как опознават света, да ги гледаш как те реагират по различен начин на нещата около вас. Много е забавно, особено като почнете да ходите по паркове, да се срещате с други кучета. Просто е толкова хубаво чувството. Също е много хубаво чувството да се грижиш за някой, който ти е толкова верен и толкова много те обича. И буквално цялото му съществуване е свързано с теб и това на то да ти дава любов. Толкова е безгранична и чиста, буквално на кучето не ви пука кои сте, какво сте, защо сте, как изглеждате и какви финанси имате или каквото да било. Буквално това е най-вярното същество, което винаги ще е за вас и винаги ще ви обича толкова много. И не случайно и повечето жени може да чуете как си мамосват кучетата. Това го изпитах на свой гръб. Просто само хората, които нямат куче, не могат да разберат какво е да го обичаш толкова много и наистина да го приемаш като детенци и да си му много отдаден. Просто аз го казах това и в нещо и в началото, само като я видя ми става хубаво и ми става весело и е много хубаво дори когато примерно сте съвсем сами в даден момент и като имате кученце, някак си то ви дава така едно спокойствие, дава ви една радост, така че просто ако имате всички тези възможности, имате финансовата възможност, имате времето и имате и примерно някой човек, на който да може да разчитате, просто вземете си куче. Много е хубаво, много е забавно, но просто имайте всички тези предишни неща, които ви казах в предвид, за да не стане така, че накрая да си изкарате на животното това, че вие не сте помислили предварително, защото то не ви е виновно по никакъв начин, че има своите собствени нужди. Ти нещо искаш да кажеш по въпроса? Да си вземат ли хората куче? Мислиш ли, че е добра идея? Какво ще кажеш ти на камерата? Не си сигурна? Не си ли сигурна? Добре, айде да кажем чао тогава. Чао! И до следващото видео.